Специално за Колю стартираме тестът по стартиране на имейл от Lenovo T410 MacBook Air 13-инчов 1.8 процесор, ако не се лъжа. Всъщност, понеже нямам две свободни ръце, стартирам първо Lenovo-то. Печели първия, който стартира имейла, който му е инсталиран като клиент на Windows е Outlook Express. На MacBook е техния стандартен имейл клиент Thunder нещо си. Въведох паролата на MacBook-а. Тук все още Please Wait. Тук сме вече на имейл клиент. И имейлът е вързан. Всъщност се връзва в момента, но не знам колко ми е добър интернета. Тук сме на Ctrl-Alt-Del. Упс. Двете пароли ги въвеждам с една ръка. Между другото, паролата е подобна. Ето Connect. Един имейл, другия. Опа, тук обаче стана грешка. Мамка му. Да, малко се изложих с паролата, но ето ще има. Реално, MacBook-ът е в имейла вече не знам колко, едно 15 секунди сигурно. Бавен е интернета и даунлоудвам някакви стари имейли. Тук вече имаме прогрес. Няма да обръщам внимание в трептенето на екрана. Както се вижда, тук се зареждат някакви апликейшени. Това цикли. McAfee се стартира. Тук в общи линии се чуем какво да правим на MacBook-а. Имейли. Тук се раздвижиха нещата. Outlook Express. Outlook Express. Цикли. Много голямо мислене падна. Да. Имейла си седи отворен. Ето го се показва с Outlook Express. Чудесно. В общи линии добро сравнение. Няма разлика от 3 минути. Всъщност Outlook Express се зарежда. Не знам дали се вижда. Loading add-ins 3 от 11. Вече сме на почти 11 от 11. Да, но то би трябвало да се отвори всяка секунда. Голямо циклене, голямо нещо. Ура! Успяхме най-накрая да го заредим. Това е. Разлика 500 лева.